И здравейте, почитатели от YouTube, това са Лукибос. И днеска снимаме на анимацията, която ви обещах да правя. И ето направих я с манел, с поповци гъба. И да, сега ще ви я пусна да видите и няма да говоря, за да я видите. Да, това беше анимацията. Ако искате да правя още анимации, дайте лайк и се subscribe, вижте моите бутърбокчета. И чао! Момент малко. И чао!